Здравейте, потребители на VBOX 7, аз съм Лачми и сега играем Тори Бърш с хака 2000 и реших да поснимам. Добре. Кажи здрасти малко Няма ли? Здрасти, ула, нещо. Айде. Не съм кой знае колко добър в тази игра, ама... Бе, нищо не стана. Чакай да видя. Мале. Ако стана, стига да е! Ако стана, победих ли? Да, победих. Натисни Space. Ако някой иска да играе с мен, да потърси сървъра Денис Ра. Сървър, нещо такова ще видите. На 71 място. Поне така аз знам. Да. Ох, мамо, гледай сега. Гледаш ли? Гледаш ли? Защото дигаш кръка горе, нали? Нещо такова. Ох! Много. Да тая яд. Ако става, що не става? Ако стана, спес ли съм? Пак аз. Добре. Да знаете, аз играя тая игра от бая време. Приятеля ми от вчера играе и е много добър, просто направо. Давай, готов съм. За научаване на играта. О, точно така, момчето ми. Ела към татко. Ела, да те прегърна. Да те прегърна, ела Нищо няма ти направя. Ой, момчето ми. Детето на мама. Какво направиха? Трябва да свикна да не натискам този спейс. Аре. Ох! Момченцето ми така, бе сега. Не бе, ти лут ли си, ко скачаш върху мен? Добре. Да, това. Стига да Натисни спейс. Добре. Сега ще загуба, ама искам да пробвам нещо. Давай. Ой, на баба детето. Що? Сега ще видиш. Не. Не, ако направиха. Пу, браво. Ма нали знаеш, че сега падаш? Без това да се ударят. Да, вместо ти да ме удариш, аз те ударих.
Само се отвориш кръка и да му удариш в ташаците. А, ще открия нищо да го избегна. В шахтите да му удариш. Ох, край с тебе. Трябваше да те хвана, ама нищо. Не всичко е живо, не всичко се постига. Така. Бих ли та, бе? Остана, бе. Уф, кой натиска сега Space? Половината време от клипа изтече, сигур. Добре. Така ли ще правиш? Остана, бе. Така ли ще правиш, бе? Аз не бих правил така. На твое място. Ако става, бе, бати лага. Какво направих, бе? Ой, стига, бе. Трябваше да се сгъна кръка, бе. Няма нещо. Падай, бе. Падай, бе. Ако стана, бе. Аз ще падна, не те. Не. Гад, тъпотията. Аз ще падна пръв. Трябва да направя така, че... Почти по едно и също време ще падна. Сам, че ти ще паднеш 5 минути по-рано от мене, сигурно. Ето, видя ли? Почти по едно и също време. Какъв този шум, е? Ако хора викате, той я прави само едно и също нещо, искам просто да пробвам нещо, затова го правя. Изобщо не си мислете, че го правя нарочно. Нарочно го правя, да. Но седно, айде. Да се върнем в играта. Няма да хващам. Ще удара. Така. Стига, бе. Кого ще да това, бе? Няма как да се измъкне в този случай. Не, бе. Пак ще падна пръв. Стига, да е. Ще придъпа. Ако стана, бе. Мама ти деба. Хитрец малък. Пълен си изненади. Мъртъв съм. Чакай, влезна някакъв. Че да го кикна. Махай, сега ти казах. Махна, бе. Ти се махна. Така ли? Странно. Пак ще влезна. Кое място бяха 60? 70? Сега го няма. Къде съм? Мама му его. Що е? Изгубих се. Какъв съм? Айде, бързо. Той мене нищо не прави. Его. Сега съм на... мама му деба, кикнах се. Стига да е. Това ще... Кикнах се и всичко развалих. Очаквайте следващ клип. Чао.